Аз първо искам да благодаря за поканата, която беше отправена, любезната покана на господин Вукадинов, и също така да благодаря на журналистите за проявения интерес. Смятам, че вашия интерес е интерес към българското земеделие, респективно към гражданите на тази страна, която в крайна сметка българските земеделски производители осигуряват един приличен доход от тяхна страна, на заето също на голяма част от населението, което е близо 20% от заетите в икономиката. Така че благодаря и на журналистите, благодаря и на поканата на една от най-големите асоциации, която е в нашата страна, браншова асоциация. Това е Националната асоциация на зърнопроизводителите. Тяхните проблеми са проблеми и наши, проблеми и на всички хора, живеещи в тази страна, защото всички един път поне дневно посягаме към хляба, който е така необходим, жизненно необходим за всички нас. Благодаря още един път за поканата и за интереса на журналистите. Добър ден и от мене. Днешната среща... Да обърнете микрофоните. Добре, добре. Аз може да се изместя малко в дясно, ще стане работа. Добре. Добър ден и от мене. Днешната среща беше замислена още при встъпването на професор Греков в длъжността министър на земеделието и храните. За наше общо съжаление, първата среща, която направихме в София, опит, се провали заради закъсняло заседание на Министерски съвет, и след което пък имаше и Консултативен съвет по зърното и не остана време да я проведем. Въпросите, които ще дебатираме днес, са особено важни за зърнопроизводството, но те не касаят само зърнопроизводството. Част от тези въпроси са важни за цялото българско земеделие. Те са формирани в 9 точки. Изпратили сме ги писмено на Министерството, както и на фонда. И днес се надяваме, че ще получим подобаващи отговори. Ние винаги сме работили на принципа на диалога. Много се радваме, когато този диалог е конструктивен. Наистина нашата организация е представена като една от големите. Ние сме горди с това нещо, но какво значи големи? Ние сме големи, защото сме осъзнали и собствения си интерес, и интереса на българското земеделие, да има такава браншова организация, която да може да поставя проблемите пред изпълнителната и законодателната власт. Изпълнителната и законодателната власт са тези, които трябва да решат дали има проблем. Те си носят отговорността. Нашата роля е да бъдем като фар и да светваме тогава, когато виждаме проблема. Настоящата година се оказва тежка не само от политическа гледна точка в България с преждевременните избори, тя се оказва тежка и от гледна точка на икономиката. В частност зърнопроизводството ние вече алармираме няколко пъти в вас медиите, че тази година ще преживее много тежки времена. Реколтата е относително нормална за нашите условия от пшеница, абсолютно незадоволителна от рапица, която е основно перо в портфолиото на всеки земеделски производител. Някакви надежди имаме по отношение на пролетните култури от царевица и слънчоглед. Големият проблем обаче е пазара. Възхода на българското земеделие и в частност на българското зърнопроизводство последните две години се дължеше най-вече на пазарната ситуация. Не отричаме помощта на програмите и на директните плащания. Но себестойността на нашето производство нарастваше главоломно в последните 6-7 години и особено както сме членове на Европейския съюз. Ние вече имаме абсолютно еднаква на практика себестойност по отношение конкурентите си от западните страни, членове на Европейския съюз. Но за сметка на това имаме три пъти средно по-ниско субсидирана единица площ и имаме по-затворени пазари. Само за справка ще ви кажа, че в момента във Франция зърното се изкупува на 380 лева наши пари вътрешен пазар, а в България търговците се опитват да подбиват цени от 300 лева и надолу. Такива цени ще задъхат производството, голяма част, да не кажем преобладаващата част от земеделските производители ще работят на загуба,
една малка част, която има по-добри добиви, ще бъдат около себестойността и съвсем нищожна част, евентуално, ще могат да разчитат на реализирани печалби тази година и да се възвърнат средствата. Ние ще апелираме за една национално отговорна политика. Не става дума само за пари. Знаем, че това е сравнително лесният метод. Но има мерки, които се надяваме, че могат да решат част от проблемите на българското земеделие. Такива мерки са както успешно довършване на проекти по програма за развитие на селските райони, навременното изплащане на директните европейски субсидии към българския земеделец, някои законодателни инициативи, един дългосрочно отлаган проблем, чието решение чакаме вече няколко години, това е възстановяване на намалената ставка на акциза за земеделски нужди. Имаме нотификация от Европейската комисия. Вече две години този въпрос, поради липса на политическо желание, воля, не се решава. Ще обсъдим тези въпроси. Не на последно място, ние ще очакваме много детална информация по отношение на новите моменти в общата стопанска политика. И за наши прискърби ще искаме и категоричен отговор, причината, поради която българското земеделие за новия програмен период е отрязано с малко над 500 милиона евро средства, което ще остави като блян, неосъществен момента за някакво равнопоставено положение спрямо европейските земеделци и някаква, що горе, добра, адекватна конкурентоспособност с тях.